Аз не вярвах в прераждането, но една нощ всичко се промени. В нашата къща, в нашия спокоен, обикновен дом започна нещо, което не можех да си обясня. Днес ще ви разкажа една от най-известните и мистериозни истории за възможно прераждане. Историята на Джеймс Ленинджър, малко момче от САЩ, което на едва 3 години започва да разказва спомени от живота на пилот, загинал през Втората световна война. Докато гледате видеото, споделете в коментарите, вярвате ли в прераждането или според вас всичко това е просто необяснима детска фантазия. Джеймс беше на 2 години, когато започнаха първите нощни крясъци. По средата на нощта се разнасяше писък, остър, изплашен, сякаш идваше от човек, а не от дете. Той се мяташе в леглото, прикриваше лицето си с ръце и крещеше: „Самолетът гори, падаме, не мога да изляза“. Кошмарите ставаха все по-чести. Всяка нощ Джеймс се будеше с писъци, говореше за падащ самолет, за огън, за взрив. Родителите му първо мислели, че е просто детски страх, докато един ден той не каза нещо, което никой не очакваше. Когато го попитали: „Какво сънуваш?“, Джеймс спокойно отговорил: „Аз бях пилот. Самолетът ми падна. Това беше във войната, във Втората световна“. Сякаш говореше не за сън, а за спомен. С времето Джеймс започна да рисува. Десетки листове, винаги едно и също – самолети. Но не детски драсканици, а сцени на падане, огън и удари във вода. Родителите му показват тези рисунки. Малко момче, което дори още не може да пише, но рисува бойни самолети с детайли, които не би трябвало да познава. Когато родителите му опитаха да разберат повече, Джеймс започна да дава детайли. Посочваше рисунките си и казваше: „Това е моят самолет. Аз летях от кораб“, казваше се на Тома. Първо решиха, че детето просто повтаря някаква дума, чута по телевизията. Но името на Тома не им звучеше познато, затова потърсиха информация и останаха шокирани. Оказа се, че USS на Тома Бей е истински самолетоносач, служил в Тихия океан по време на Втората световна война. А най-силното разкритие тепърва предстоеше. Когато го попитали как загина, Джеймс без колебание отговорил: „Самолетът ми беше ударен, запалих се, паднах в морето“. Родителите едва тогава осъзнали, че това не са просто кошмари. Това бяха спомени, които детето разказваше, сякаш ги е преживял. Освен че рисуваше самолети, Джеймс имаше и 3 любими играчки – малки фигурки G.I. Joe. Той не просто си играеше с тях, а им даде имена – Били, Уолтер и Леон. Родителите му намираха това за странно. Защо именно тези имена? Защо не измисли някакви обичайни детски имена? Когато го попитали, Джеймс отговорил с удивителна сериозност: „Те ме срещнаха, когато стигнах рая“. Тези думи изпълниха родителите му с едновременно страх и недоумение. Детето говореше за хора, които сякаш е познавал в друг живот, спомени, които няма как да са научени от книги или телевизия. Паникьосахме се. Баща му започна да търси в документи и откри, че 3 му приятели действително са били в една ескадрила с пилота, за когото Джеймс казваше, че е бил Джеймс Хюстън. Попитах мъжа си да провери датите на смъртта им и осъзнахме нещо шокиращо. Всички те са загинали преди Джеймс Хюстън да умре. Това означаваше, че той разказваше всичко, сякаш е преживял живота на Джеймс Хюстън. И тогава разбрахме най-невероятното. Те наистина са летели с него. Джеймс разказваше всичко с толкова детайли, сякаш е преживял всяка мисия, всяко падане, всеки миг във въздуха. Още дълго време аз оставах скептичен. Мислех си, че всичко е детска фантазия или просто случайни думи и рисунки. Докато един ден почиствахме двора с Джеймс,
той изведнъж каза нещо, което ме спря. Радвам се, че ви избрах за родители. Вие сте добри хора. Останах безмълвен, но след това той добави. Докато бях ангел, видях вас в розов хотел, докато бяхте на почивка. Мислехте за бебе и се казваше Джеймс. Тогава ви избрах. Тези думи ме шокираха. Моя син говореше за неща, които никога не беше споделял с нас, за момента, в който ни е наблюдавал от друг свят. Тогава разбрах, че може би всичко, което разказваше, не е просто детска фантазия. Историята на Джеймс Ленинджър ни кара да се замислим за границите между живота и смъртта, между миналото и настоящето. Може ли едно малко дете да помни живот, който не е негов? Или това е просто невероятно стечение на обстоятелства? Докато гледате това, помислете, вярвате ли, че душата може да пътува през времето? Че спомените от предишен живот могат да се съхранят и да намерят път обратно към нас? За мен тази история е повече от мистерия. Тя е напомняне, че понякога животът ни поднася неща, които не можем да обясним, но които ни карат да вярваме, да се удивляваме и да се чудим колко наистина знаем за душата и съдбата. Ако тази история ви е впечатлила и цените усилията, които влагам в създаването на съдържание, ще се радвам да харесате видеото, да се абонирате за канала и да споделите мислите си в коментарите. Вашата подкрепа ми помага да продължавам да разказвам такива истории. Може би някъде там има неща, които сме преживели преди да се родим и които оформят нашите избори дори без да знаем. Когато слушаме истории като тази, не можем да не се запитаме, може ли всичко това да е просто случайност или всъщност има нещо повече? Историята на Джеймс Ленинджър ме кара да се замисля за живота, за душата и за връзките, които може би надхвърлят времето и пространството. Тя ни напомня, че понякога най-необяснимото носи най-силните послания и че дори малко дете може да ни отвори очите към чудеса, които сме склонни да пропускаме.